Моята оранжерийка. Няма много домати, ама колко, за по-ранни има. А тези тук са по-късните. Цъфтат всичките. Даже има тук доматче. Ето го. И тук има доматче. Сега добре върват доматите. Има и по-ранни, има по-късни. Този стрък тук целия, само горе има цвет. Надолу няма нищо. Не знам защо се получи така, изобщо нямаше и цъфтеж. Общо взето, тук имам малко по-късни съм насадил. Общо взето, това ми е оранжерийката. Малка е, но пък и на мен градината ми не е голяма. Тук съм насадил малко краставички. Цъфтат. Все пак ако мине нещо отвън градушка да помине другите, да има нещо да се откъсне. Така, тук ми е градината вънка. Това е пипера. Там са краставиците. Малко царевичка. Боб. А това са доматите отвънка. Станали са за плевене, малко съм плевил. Ма не са лоши и те. Горе-долу добре са. А картофите са страхотни. Просто в момента има картофи по-големи от юмрук. И са още зелени, налягаха. Просто красота. Това е от мен.